Здравейте, приятели! Вижте какво време е станало. Май е време за сън. Сега с моята магия ще се преобличам. И сега обувам моите пантофи за 4 и сядам на моето диванче. Така, приятели, в този епизод ще ви представя книжката Цар Лъв. Нека да започнем да я четем заедно, за да се приспим. Започваме. От най-дребната мравчица до най-големия слон, всяко животно същество има място във великия кръговрат на живота. Мястото на Муфаса беше да цар Лъв на лъвовете, а Сараби беше царицата. Тяхното новородено лъвче Симба един ден щеше да заеме мястото на баща си като цар Лъв. Но сега малкият Симба бе поет от мъдрия бабуин Рафики, който поръси лъвчето с прах и приветства бъдещия цар в великия кръговрат на живота. Скар, братът на Муфаса, не присъстваше на церемонията. Той не беше доволен, че Симба е следващия поред владетел на лъвските земи, защото самият Скар винаги искаше да бъде цар. Мина време и Симба порасна. Една радна сутрин Муфаса го заведе на върха на лъвската скала. "Погледни, Симба", каза той. "Всичко, което е огряно от светлина, е нашето царство." "Еха", каза младото лъвче. След това попита: "Ами онова сенчестото място там, то е извън нашите граници. Никога не трябва да ходиш там, Симба", предупреди го Муфаса. Малко по-късно Симба го доказа на своя чичо Скар. "Един ден аз ще управлявам цялото царство." "Добре де, всичко освен сенчестото място. Татко каза, че не може да ходя там." "Той е напълно прав", лукаво се съгласи Скар. "Гробището за слонове не е място за един млад принц. Само най-смелите лъвове ходят там." Скар знаеше, че Симба би искал да докаже, че е смел. Той не каза нищо, когато Симба изтича при приятелката си Нала и предложи да изследват заедно мистериозните сенчести земи. Когато двамата приятели стигнаха до сенчестите земи, пред тях се разкри злокобно мъгливо място, осеяно с кости от слонове. "Толкова е зловещо", прошепна Нала притеснено. "Хайде", каза Симба, "ела да го огледам." Зазо, царския съветник, беше тръгнал да търси лъвчетата. След като ги настигна, той ги предупреди: "Твърде далеч сме от лъвските земи. Тук е опасно." "Хи-хи-хи-хи-хи", прозвуча странен смях. Това бяха трите хиени – Банзайн, Шензи и Ед, които използваха от един слонски череп. Когато Зазо каза на хиените, че е съветник на Муфаса, те разбраха, че Симба е бъдещия цар. "Един цар, идеален за ядене", извика се Банзайн. Изкиска се Банзайн. Хиените подгониха Симба и Нала. Изведнъж гръмовен рев изтресе скалите и костите. Това беше ревът на Муфаса, цар Лъв. Изплашещи хиени избягаха. Същата вечер Муфаса проведе разговор с Симба. "Да бъдеш смел не означава, че трябва да си търсиш белята." Така каза той на сина си. "Тате", неочаквано попипа Симба, "нали винаги ще бъдем заедно?" Муфаса погледна нагоре към блестящия небосвод. "Великите цари от миналото гледат надолу към нас от тези звезди", каза той. "Когато се почувстваш самотен,
си спомни, че всички те винаги ще бъдат там, за да те напътстване. И аз също. Въпреки, че Скар беше ядосан на хиените, че го допуснаха Симба да избяга, той изключи сделка с тях. Ако те му помогнат да стане цар, ще могат да свободно да бродят и с лъвските зми. И така Скар заведе Симба до една огромна клисура и обеща на лъвчето прекрасна изненада, ако то просто изчака до една скала, след което Скар подаде сигнал на хиените. Приятели, ако за сега ви харесва това, което правим, ударете един лайк и се абонирайте за канала. Да продължим. Оказва се, че изненадата е стадо препускащи антилопи, подплашени от хиените. Земята се тресеше, антилопите навлязоха в клисурата право към Симба. Той се опита да спаси, като се хвана за едно дърво, но клонът се огъна по тежестта му. Точно когато Симба щеше да падне под тропащите се копита, Муфаса го сграбчи и го пренесе до един край на скалата. Тогава през дебелия вихрещ прахоляк Симба видя как баща му изчезва под краката на неудържимото стадо. След като препускащото стадо отмина, Симба видя баща си да лежи безжизнен в подножието на стръмна скала. Това, което Симба не знаеше, беше, че Скар е бутнал брат си от скалата. Ако не беше дошъл за теб, царът все още щеше да е жив. Излъга Скар, промъквайки се до Симба. Той се опита да ме спаси, каза лъвчето, ридайки. Беше нещастен случай. Бягай, Симба, го посъветва Скар. Бягай надалеч и никога не се връщай. Скар гледаше как Симба избяга, след това изпрати хиените да убият лъвчето. Но когато стигнаха до един трънлив гъсталак, те спряха. Никога няма да оцелее в пустинята, решиха те, и се върнаха до лъвската скала при своя нов цар Скар. Симба със сигурност щеше да загине под палещото слънце в пустоща, ако не бяха две любопитни същества – сириката Тимон и брадавищата свиня Пумба. Тимон и Пумба съжалиха лъвчето. Те го взеха в дома си в джунглата и го учиха да живее според философията на Тимон – Хакуна Матата, което означава безгрижно. Също така научиха лъвчето да яде насекоми. Симба се опита да забрави за миналото си, но една ясна нощ звездите му напомниха за старите царе и за неговия баща Муфаса. След известно време една лъвица се спусна да преследва Пумба. Симба се втурна да защити приятелите си. Нала, извика той. Симба, каза лъвицата. Мислех си, че си мъртъв. Приятелите се прегърнаха. Нала разказа на Симба, че под господарството на злия цар Скар лъвските земи са станали безплодни и че животните гладували. Хиените били навсякъде. Симба обаче отказа да се върне и да вземе мястото си на цар лъв. Той се мислеше, че е достатъчно за него. Същата нощ мъдрия Скар Стар Рафики откри Симба сам. Той заведе Симба до едно малко езеро. Симба видя във водата лицето на баща си. След това чу и гласа на баща си. Симба,
Погледни вътре в себе си, каза Муфаса. Ти си моя син и единственият истински цар. Ти трябва да заемеш мястото си в кръговрата на живота. И така Симба пое към ловските земи, за да се изправи срещу незаконния цар. По-късно и приятелите му Нала, Тимон и Пумба се присъединиха към него. Изненадан съм да те видя жив, презрително каза Скар. Когато Симба наближи лъвската скала, върнах се, за да заема мястото си на крал. Заяви Симба. С ярост ръмжеше Скар. Избута Симба до ръба на една скала. Докато Симба се мъчеше да се задържи, Скар се наведе и прошепна. Ето е моята малка тайна, Симба. Не уби ти баща си, аз го направих. Сърцето на Симба се изпълни с ярост и в него се надигна силата на 10 лъва. Той успя да се изкачи нагоре по скалата. Скочи върху Скар и битката започна. Нала смело поведе другите лъвици срещу хиените, дори и Тимон и Пумба се включиха в схватката. Разрази се битка, докато и последната хиена не избяга от лъвските земи. Симба преследва Скар до върха на лъвската скала и го притисна там. Скар изклече. Не дей, моля те, имай милост над мен. Бягай, Скар, каза Симба. Бягай надалеч и никога не се връщай. Но когато Симба се обърна с гръб, Скар атакува. Бърз като светкавица, която проблясва в небето. Симба хвърли Скар от стръмната скала надолу към гладните хиени. Така приключи злото царуване на Скар и Симба зае полагащото му се място на цар Лъв. След време на цар Симба и царица Нала им се роди лъвче. По пътя към върха на лъвската скала, тяхното отроче бе предадено в ръцете на мъдрия бабуин Рафики, който поръси лъвчето с прах и го приветства в великия кръговрат на живота. Приятели, ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и ударете един лайк. До другите срещи! Следващата приказка, която ще прочетем другия път, е Трите прасенца.